как е става и нещо? Те ще ви източат и банковата сметка. Ами да, то добре, че нямам пари. Мисълта ми е, как става така, че звънят на мене? Аз съм Рени Стоянова. Пише тук, потърси журналист отново. Имаше такава статия, като чухме да излезе тук вашето... Много хора са видели такова нещо, ма къде го видяхте? И пише телефона ми е до Пашик и аз за това се обаждам. Ма къде го видяхте това нещо? В интернет някъде, така ли? Напишете в Google. Я да напиша в Google. Те не влизат вътре. Ама вие не влизате сигурно вътре да видите какво пиша в Google. Рени Стоянова ли да пише? Влизам, къде да влеза? Ако ми дадете... Ключови думи. Ще влезе в вашия апартамент. Приказвате глупости, в Google се влиза тук нова телевизия, пише журналист, че сте от нова телевизия. Дайте ми ключови думи. Рени Стоянова, нова телевизия, така ли? Телевизия. Вие отговорите ли сте хванати? Аз това се обаждам, защото простаци говорят по телевизията тук. Примерно, казва една журналистка, за това се обаждам. Момент, не разбрах. Сега пуснато нова магистрала за Гърция и разстоянието се скъсява с 40 минути. И аз питам тази тъпа Ало. разстояние се измерва в километри и метри, а не в минути. Не мога да намеря никъде. Никъде не мога да намеря Рени Стоянова, нова телевизия. Моля ви се, Рени Стоянова, напишете нова телевизия, напишете телефон. Написах нова телефона. Четете надолу. Просто трябва да знаете азбуката да четете. 0888. Но не пише непременно Рени Стоянова. Пише потърсиме журналистка от нова телевизия. Така ли пише? Потърсиме журналистка. Сега, не да знам какво пише, чети там, нали знаеш да Потърсиме. Айде, Боже Господи, чети, но ти се да четеш. Журналистка.